Днес, уважаеми зрители, е събота. А какво има събота? Точно така, ретро събота. И в тази ретро събота ще играем Worms Armageddon. О, любимата ми игра като малък. Сега ние сме червечетата и стреляме по другите червечета. Ще гръмне, ние сме червените. Гриша, червече ли си? Ти на червече ли си, Гриша? Роялти, Player One, трябваше да се кръсте първо. Кралицата, аре бе, кралица. Хей, това ми е любимото. Граната, майко, ще гръмне в мен. Майко, ай, ще гръмне това. А, нека ти. What are you nuts? Така, искам как си смена оръжието. Как си смениш оръжие? О, ето, с десен бутон. Искам камикадзе. Не, няма камикадзе. Как се скачеш? Добре, няма да скачам. Просто ще го плесна. А, може да го пусна овца. Просто ще го стрелям. Е така, отблизко. Принц Чарлз. Умри, принц Чарлз. Жертва ми моето човече. За да убия принц Чарлз. Колко е? 90. О, остава на 9. Сега ще съм убие принц Чарлз. Гадни червичета. Мале, толкова цели перфектно. Гледай как оцели, бе. Те тия са на хард. Виж как му убив. Той ще го удара, за да умре. Ма изчезе. Не при мен. Бягай. Като се направи, като умре, ще вземе и на мене кръв. Колко ми взе? 11. Не е много. Добре, е тук. Убихме един. Остават още 4. Колко, не знам. Изей, т.е. тия гранати, гледай как оцелват, бе. Майко! Много са добри тия с тия гранати. О, аз сега това ще го смачкам. Твоята кожа. Кво му пусна? Знаеш какво ще му пусна? Е това. И обаче ще ми пусна на тия двамата. Тримата даже. Е така. Това ще го оставя. Само насочваща. Прецаках. Прецаках се, сега това ще ме убие. Принца на Персия. Това е Перси. Не. Боле, как ма цели само с гранати перфектно този нещастник. Ей, принца Персия. Само изчакай, бъст. Добре, си стоя, знаете ли какво ще направя? Вие ако не знаете, аз знам какво ще направя. Ще направя камикадзе. И ще ги убия и двамата. Камикадзе! Повторението. Камикадзе, и двамата ги убихме. Аплодисменти, чуваме. То нищо не стана. Само дете само убих. Аре бе, червей, сега ако ме оцелиш, пак се става. Гледай как ме оцелват веднага, бе. Гришо, тия са много лоши. Умрях. Сега остана само он. Еми, останах само един. О, кер пакич. Двама са. Двама ли сме? Двама сме. Добре. Аз мога да литна. Мога и да гръмна. Air Strike. Ще стрелям лекичко. Това се ще падне някъде. Чай да се скрия, да се скрия. Не можах да се скрия. Много съм слаб. Забравил съм как се играе. Ма тия не бъркат. Аре, давай бе, хамстер. С това какво мога да направя? Лекичко е така, лекичко. Прекалено силно. Принц на Персия ще ми фърли гранат. Айде, принц на Персия. Айде, ела, скочи ми. Какво ще правиш? Майко, умрях, жив съм. Направя Air Strike. Е на тия. Какво става? Умряха ли? Един я умря, но не го видяхме. Останахме двама на един. Не, двама на двама. Двама на двама сме. Дали ще направим обръщалката? Той иска да си проправи път. Добре, ти губиш. Да се стоя, ще литна нагоре. Съм бил? И ще се скрие така. Май прецаках. Направих дупка. Направих дупка, там сега това ще ми влезе. Самоубий се. Стреляй. Виж, той с... Ние сменихме местата. Сега с това какво да направя? Как се скачеше? Дали мога да направим обръщалката? Дали всички вярват в нас? Това какво ще прави сега? Това ще продължи си там дупката. Няма да се самоубие. Мале, ако ме оцели... Как бе, брат? Как перфектно оцелват? Какво прави с този тъп черви? Айде. Сега ми трябваше граната ще фърли. Перфектно. Не е перфектно. Вятър, що не я дръпна?
Вятър, що не я бутна тази град? Да е. Баси майката, гледай, те са перфектни, всяко едно отиграван. Какво да правя сега 100 черви? Тук нищо не мога да направя. Surrender. Добре, flamethrower. О, тук мога да си направя дупка. Сега ще направя дупка при тоя. После мога ли пак? Ще го изненадам. Жалко, че вече нямам такива някакви яки оръжия. Ще пробиваме до края, ще пробиваме всичките. Не трябваше да правя камикадзе, Соня. О, то се телепортира. О, и аз малко се телепортирам. Но къде се телепортирам? Те ще ме убият къде се телепортирам. Тук е за оръжията. Получих оръжие. Няма какво оръжие съм получил. Ако съм получил някакво яко такова. И какво съм получил? О, сега ще ги изгора. Кой да изгора? То ще изгора. Айде, умирай. Умирай. Ай, кралицата. Кралицата дали умря? Yes! Точно 58, кралицата умря. Кралицата е мъртва. Остана само принца на Персия. И цака срещу Перси. Правим обръщалката. Chill on this. Не ми викай chill on this. Какво мога да измислим? Има ли още Napalm Strike? Не. Suicide Bomb. Нищо не мога да правя. Но мога да се телепортирам. Не мога ли? Ще се телепортираме възможно най-близо. Ей, тук мога ли да се телепортирам? Къде се телепортирам? Къде се телепортирам? Знаете ли? Ей, тук се телепортирам. Той ще ме убие. Дано да не успее. Ма той ще успее, бе. Да, той ще дойде до мен. Да, да. Абсурд това да го направи така. На едно кръв съм. На едно кръв съм. Добре, ще пробивам до там. Ще пробивам. Ще пробивам. И в един момент ще го ударя. На едно кръв съм. На едно кръв, на едно броня. Принц на Персия. Какво ще прави? Взе ли ми? Господин съдя, не е честно. Как се прекарах? Те са с хактия. Какво сте победители, искам пак? Къде ме е пуснал? О, съм убил се. Sudden Dead. О, всичките са на едно. Всичките са на едно кръв. И се вдига и водата. Един умря. Всички са на едно кръв. Това значи Sudden Dead. Айде Sudden Dead. Съдя така Sudden Dead. Къде ще падна? Брат, как успява да оцелят? Аз това не мога да го разбера. Някой друг не му ли взе? Е, сега. Първам две искам да се падне. Защото принц на Персия. А, така. Принц на Персия. Буклук такъв. Айде, изчезвай. Изчезвай принц на Персия. Да си знаеш. Да не питаш. И да си знае. Да не пида. А, останах само с двама. А, това почина. Потъна. Останаха с четирима. Принц Чарлз и кралицата. Той сега ще убие единия 100%. Гаранция. Те винаги оцелват. Гле. Абсурд. 8 ми взе. Перфектно. О, аз мога ли да си взема? Сега ще си взема това. Да се зареди с малко кръв. Мога ли? Заредих се. Сега ще ги убия и двамата. Така. Имам ли... Не, нямам. Добре, ще ги убия и двамата. Трябва да мога да ги убия. Дали ще успея да ги убия? Гришо, със всичка сила. Не! А! Какво стана? Какво стана, бе? В ръбчето. Как мога в ръбчето, бе? Бас, и кралицата не умира. Отново искам с кралицата. Мръсна кралица. Пак. Кой печели, печели всичко. Sudden Dead, айде. Sudden Dead. Твоята кожица. Първият нов. Айде, Sudden Dead. Всички са на едно. С кой съм? 100. Добре. Коза. Овца. Айде, поне е то да убия. Простак. Айде. И моя ще умре обаче сега. На страхотно ще повторението. На принц Чарлз не успях да го убия. Грозен принц Чарлз. Принц Андри умря. И Уърм 2 умря. Моя Уърм 2. А, умря и принц Чарлз. Супер. Умряха. Жертвах едно мое, за да умре един техен. Двама техни. Принц на Перси обаче още жив. Неговата кожа. Ще направя камикадзе тофал. О, бързо, че...
той се телепортира. Бързо, че ще потъна. Е, потънах. Не е честно, и други ми черви ще потъне. Аз ще го телепортирам. Ще го телепортирам. Телепорт. Къде го телепортирам? Ми то някъде. Тук. Той ще ме убие сега. Кой умря? Кралицата. Потъваме, потъваме. Пак няма успея. Е, е, стига, бе. Ударих го, бе. Лут ли си, бе, брат? Ударих го. Всяко ни оцели. Оцели ли ни? Не беше честно това. Не беше честно, защото го ударих. Пак то оцеля. Негот, ей, последно. Последно. Последно съден дед. Трябва да бия тъпата кралица. Ще пусна тази овца. Къде да я пусна? Той тази овца да гърми много. Камикадзе ще направя. Камикадзе срещу принца на Персия. Камикадзе! Твоята кожа, камикадзе. А така, потъвай. Тие ще умрат и двамата. И той ще потъне, принца Андрю. Остава двама на двама. Кралицата е. Е да, сега тя кралица ще ни убие и двамата. Не е честно. Не, това не е честно наистина вече. Аха, и той ще умре. Всички умряха. Всички ще умрат сега. Сега. Дано и Уърм 2 да убие принц Чарлз от тук. А, супер! Финала. Сега ще го ударя. Сега вече ако не го ударя. Айде, принц Чарлз, кажи последните си думи. Бягай, бягай, бягай. Перфектен. Принц Чарлз в топките те ритнах. Твоята кожа. Печелихме най-после. Спечелихме. Спечелихме! Спечелихме, але, але! Добре, благодаря на всички, че гледахте тази ретро събота. Бях обещал, че има FIFA 2002, обаче Павката ще играе FIFA 2002. Това ще е 2022 година, сигурно. Но, когато тогава... Абонирайте за канала, лайквайте, сабскрайбвайте, давайте палци нагоре. Коя ще е следващата, коя искате да е следващата игра в ретро събота. Тударан, тум, тум, тум.